Здравейте, уважаеми дами и господа! Иска ми се да продължа своята поредица от беседи за това какво е човекът. Само да видим момент. Ето така. Да съм горе-долу в центъра на клипчето. Сега, уважаеми дами и господа, говорихме за какво ли не, но все още много малка част. Разбира се, темата за човека е необятна. Може да се говори много и много книги да се напишат и са написани били и тепърва ще се пишат. Всеки трябва да има яснота относно себе си. У човека има различни начала, които се борят едно с друго. Има и рационално начало, има рационално начало. Емоциите се борят с мисленето или с ума. Умът се стреми да бъде господар, не отстъпва. Той наистина има доста основания да претендира, но все пак чувствата, емоциите могат да отмъстят на тия негови претенции, да направят неговия така порив към знанието безплоден. Безброй пъти се е налагало на моите ученици, нали, да им давам примери. Да речеме, отиваш в къщи, след като си бил в училище. Сега вече не ходят на училище, но да допуснем, да си представим, че са ходили на училище. И в един момент идва, така му се появява на ученика мисълта в главата: трябва да уча, трябва да седна да уча. Ето мина 1, 2, 3, 4 часа, дошло е време да уча. И той взима съзнателно решение да седне да учи. Да, обаче в същото време се обаждат чувствата и му казват: а, хубава работа, сега ще учиш, се занимаваме тук с глупости, земи, забавлявай се, пусни си компютъра, игри, може да отидеш да се срещнеш с приятели, с приятелки, да си говорите, да се в кафене, в дискотека, живота, не дей да се занимаваш само с това глупаво четене, учене. За какво ти да учиш? Някога, нали, ще дойдат изпити, ще ги вземеш някак. Не дей така. И сега той трябва да вземе решение какво да прави. Ето, сблъсък между две противоположни душевни сили. Какво да правя, на коя да дам приоритет, какво да правя, какво ще се наложи да правя. То се налага да правиш нещо, но ама една част от душата ти не го иска. И какво обикновено става? Ще отлагам и в крайна сметка, или пък примерно отваряш учебника, казваш твърдо, ще чета, защото утре може да ме изпитват, нали, трябва да изкарам хубава оценка. Отваряш, почваш да четеш. Четеш и в един момент осъзнаваш, че си още на първото изречение, няма никакъв напредък, са минали много минути. Уж трябва да учиш, пък си мисли за други неща, пък някак си се разпуснал, пък не можеш да се концентрираш, пък въображението ти представя разни там картини за приятни, толкова приятни неща. Значи, друга душевна сила се е намесила и развалила твоето съзнателно решение да учиш. И като им говорите подобни неща, учениците казват: господине, толкова ми е позната тая ситуация, за която ми говорите. Безброй пъти съм ми се е случвало. И какво обикновено ставам? Как ги питам? И казват: обикновено е така, само си имам някакво намерение да уча, пък се нямам сили да го изпълня. И се занимавам с какво ли не, само не е със учене. Така е станало. Сега,
За да разберем човека, трябва да сме наясно с неговия душевен живот. И затова на времето аз написах книга, която се нарича «Животът на душата». Е, това е психология, курс по философска психология. Защо философска, а не научна психология? Защото, според мен, темата на психологията, именно човешката душа, е непосилна за психологията като наука. Психологията, доколкото е наука, съвсем не може да реши някои загадки около естеството на душата, нейните качества, нейните душевните сили, естеството, същината, динамиката на душевните сили. Може много да каже психологията, но истински важното сякаш не успява да го постигне, да го изрази с думи, и то в една строго научна форма. Знаете, в науката всичко трябва да се доказва по някакви си там научни начини. Така, значи трябва да разберем от една страна, за да разберем себе си, да познаем самите себе си, да сме наясно с душевния си живот. Освен това, ние сме индивидуални, няма как при всички нещата да стават по един и същ начин. Всеки човек сам изобретява за себе си някакви свои начини да ръководи, ако така мога да се изразя, душевните си сили, да бъде нещо като техен диригент. Всъщност азът трябва да изпълнява тая роля. Аз всичко това там съм го описал много внимателно. Дълги години това помагало, съм го ползвал и се оказва учениците по моето възприятие, пък и съм получавал и отзиви. Доста добре са го възприемали. Така. Също трябва да сме наясно и с своето тяло. Душата, душевните сили, да, но пък тялото, дълбоко свързано с душата, с душевните сили, за да разберем себе си, трябва да сме наясно и с тях. Така, и на ниво психика, душевните сили са представени чрез тъй нареченото безсъзнателно. Безсъзнателното, в него са представени специфичните желания на всеки един орган на тялото. И там сред органите на тялото има най-различни. Примерно казваме сърцето, обитават емоциите, или мястото, където се намират емоциите, така да се говори по този начин. Това показва, че нашия език не е способен да изрази много така финни нюанси и прочее. И ние говорим за тия неща доста приблизително. Аз сред всички желания на тялото, най-властно, най-силно, непреодолимо в някакъв смисъл е сексуалното желание, свързано с така потребностите на човека от удоволствие, от удоволствие на тялото, и то не какво да е, а именно най-силното удоволствие, сексуалното удоволствие. И знаем, общо взето, дето казват някои хора, така, сякаш цял живот ни минава в това да се опитваме да обуздаем своята сексуалност, да я канализираме. Ето, това е сякаш най-съдбовната жизнена задача на човек. Да обуздае, да дисциплинира сексуалното желание, да го подчини на някои изисквания, нали, и на възпитание, и на култура, и на нравственост. Доста сложна работа, повечето хора не успяват. Разбира се, има какви ли невъзможности тук.
практическата психология, консултативната, така психология, психологическите консултации, там ми доставят безкрайно богат материал. Така, сега на къде да поемем? Тук за всяка душевна сила е хубаво да се говори. Затова идват такива въпроси, които аз съм ги... Те са етични по характера си, обаче те ни помагат да станем личности в истинския смисъл на думата. Пълноценно живеещи личности. Да бъдеш личност, достойна за уважение и дори най-вече в собствените си очи да уважаваш себе си. И да съзнаваш, че си достоен за такова уважение. Така, нареках това помагало или този учебник, ако щете, поетика, етика на достоинството. Защо така съм я нарекал, съм го обяснявал много пъти. Шопенхауер има една своя етика, наречена етика на състраданието. Аз пък я нарекох моята етика, етика на достоинството. И именно как да стана достоен човек. Да живея достойно. Какво означава това? Да стана достойна личност. Много въпроси там възникват, които е хубаво да се обсъждат. И ето сега аз тук, нали, да ги изброявам, да ви ги тълкувам, да ви казвам някакви примерни неща. Това е, според мен, напразно. Всеки, който иска, може да намери тая книга, да си я достави и да се зачете в нея. Ами... Това е шеста част, доколкото аз ги броя, защото една я повтори заради вятъра. Сега не знам дали вятър има малко вятър, но съвсем не е като онзи ден. Така, и аз все по-често се убеждавам, че тези клипчета трябва да бъдат по-кратки. Някой ми каза до 3 минути, което е трудна работа по философия. Сега тук пък устройството ми дава сигнал, че батерията ми е пред изчерпване. И други фактори има, които ме карат това клипче да го направя малко по-късичко. Пък ще видим, казват ми, колкото по-къси са клипчетата, толкова повече хора ще се заинтересуват и ще го изгледат цялото клипче, а ако е голямо, няма кой да ти... В днешния динамичен живот хората нямат време за такива неща. Няма ли време? Ами, за всичко би могло да има време, да. Ето като казвам за времето, една от най-важните книги, които съм написал, се казва Преследване на времето. Нейното подзаглавие е Изкуството на свободата. И тая книга всеки може да си я намери. Има я даже публикувана онлайн на няколко места. А има и хартиено издание, което е така си стои в книжни борси, складове, но не и по лавиците на книжарниците, защото нашите книжари сметнаха, че философски книги от този естество и писани от български автор не били изобщо нужни, не били печеливши, не нямало търсене и така нататък, макар че всяка моя книга, която е стигнала до книжарница, е била продадена, което това ми говори, че имат нужда хората от подобни книги и то именно писани от български автори. Както и да е, всичко добро ви желая. Спирам до тук. До нови срещи.